Кажи ми, трудно ли е да бъдеш мен? В началото бях просто тиха, с мечти, които криех от страх. Смеха се, тя няма да стигне, аз си вървях без да спра. Малко по малко ме видяха, как светя без чужда светлина. И същите тези, дето ме сриваха, започнаха да искат да са като мен сега. Същите думи, същия стил, дори походката ми взеха назаем. Гледат ме тайно, изучават ме, но душата не се краде, да знаеш. Аз съм си аз, без повторение, без маски и без страх. Те са отражение в огледало, което никога няма да стане оригинал. Гледат ме, копират ме, искат да са като мен, но стил не се купува и не се учи за ден. Завистта им говори, дори когато мълчат. Аз съм това, което искат, но никога няма да бъдат пак. Не им се сърдя, разбирам ги. Трудно е да си чужда мечта, когато нямаш своя посока, вървиш по следите на някой друг в света. Но аз не съм път, по който да минеш, аз съм буря, която се ражда сама. И колкото и да се опитваш да стигнеш, ще си просто ехо след моя глас. Не ме мери, не ме повтаряй, аз не съм шаблон за живот. Ти бъди си ти, ако може, защото копието няма стойност без своя код. Гледат ме, копират ме, всяка стъпка мой сценарий. Но аз съм първа, аз съм различна, те са просто вторични варианти. Копие.